Здравейте! Мисля, че пак има рожден ден в Хепи. Аз отново съм в Хепи, извинявайте. Не. Няма. Сега взимаме тази моя чантичка и я слагаме. Да се видя. Малко е, да. Много хубава чантичка. Аз много си я харесвам. Хоп. Така, сега да ви покажа какво имам вътре. Ужас! В другото видео ще ви покажа. Сега не спа. Стига. Да. Ето ги. Това е водачки магнитно и един пръстен с чапътка. Прибирам ги и довиждане до нови срещи.